86 годишната Бона Величкова от Габровското село Междени от години не е ползвала течаща вода, защото водоподаването не достига до къщата й. В момента вода няма, режима се движи, като мини човека, който отговаря за водата. Пусни я, додето стигне, стигне. Аз съм последната тук къща, при мен никога не излиза. И да излезе, ще излезе за 10-15 минути и я налия нещо, я не. Селото се захранва с вода от няколко резервуара, които се пълнят от естествени водоизточници. Заради сушата се налага потреблението да се ограничава. Преди два дена метра каза, ще прави режим, съгласувано с ВИК-то. Преди два месеца от ВИК-то отпуснали някакви средства, може би аванта. Направиха един сондаж, няма никаква вода. Ами идат моите с колата, с големите туби, ходим по чешмите, пълним. То няма с какво да се умим ни, камо ли друго да мим. Друго сега, сутрин като идиш, да чешмата, да ще умиш ръцете. Да. Освен село Междени, на воден режим това лято ще са и село Узуните и още няколко села в региона. В отговор на запитване за причините за водния режим, от ВИК Габрово обясняват, че в последните години са направени редица инвестиции.